са живели българските царе, техните приближени и хората на изкуството, като мен. Ние преминахме по спиралата на времето, за да се срещнем, за да бъдем заедно и да ви разкажем за минали събития, които се случиха с нас, нашите предшественици и прадеди. Всеки от нас трябва да бъде горд, че е българин и да знае, че и ние имаме славно историческо минало. Щастлив съм, че мога да ви... Добре дошли. Добре дошли на царският хълм Царевец. Иван Асен препуска лудо и води войска право в гърба на ромеите. Тодор Комнин безнее и праща рицарите си да спрат настъплението. Рицарите тежко, като сте на застават пред българските дружини, копри до копри, щит до щит. Но Иван Асен няма време. Хич не се шегува той и луде норманците с двата си полка. Тежко да се биеш с рицари. Ръчовеликаните се като наляво, надясно, мушкат с копие. Древните момичета просто се губят край тях. Ще бъдат изследани българите. Ще бъдат ли? Но какво става? Хитростта помага. С примки и куки българските войни запалят въоръжените до зъби великани. Рицарите един по един започват да се сгромолясват на земята. Те вече са безпомощни в тежките си брони. Тодор Комнин няма време дори да се окомни. Закратено от две страни, войската му се предава.